Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин побеждава в трудно състезание. Автор на текста Шарън Дженингс. Ако приказката ви харесва, останете до края, абонирайте се за канала и споделете с приятели. Франклин можеше да вързва връзките на обувките си. Можеше да брои през 2. Можеше да прави още много други неща. Но не можеше да прави едно и също нещо цели 5 часа непрекъснато, без да спре. Това беше проблем, защото Франклин искаше да победи в едно състезание. Ето как се случи всичко. Един ден Франклин се върна от училище. Отвори пощенската кутия и се зарадва. Беше получил любимото си изписание Вундеркинд. Ура! Извика Франклин. Той разтвори изписанието и започна да чете. Прочете за динозаврите, прочете за футбола, прочете страницата с загадките и реши кръстословиците. Накрая Франклин стигна до страницата със състезанията. Страхотно! Зарадва се той. Франклин изтича при приятелите си в парк. Ще ни гостува списание Вундеркинд, извика той отдалече. После разказа за състезанието. Можем да участваме всички. Има само едно условие. Трябва да правим едно и също нещо 5 часа, без да спираме. Страхотно! Извикаха всички. Всеки от приятелите на Франклин искаше да участва. Аз мога да въртя палците си 5 часа, обяви бобърчето. Без да спирам. А аз ще мърдам ушите си, засмя се Зайко. Аз пък ще си те наникам, реши Лиско. Аз мога да ям бровинки. Толкова ги обичам, че никога няма да спра, извика мечето Рошко. После всички погледнаха Франклин. А ти? Какво ще правиш ти? Попита бобърчето. Ще измисля нещо, отговори Франклин. Той се прибра вкъщи и започна да мисли. Първо започна да скача. Скача 1 минута и се умори. Реши да застане на главата си. Стоя половин минута и падна. После започна да се търкаля по двора. Само след няколко секунди му се зави свят. По-късно ще мисля пак, реши той. За вечеря мама Костенурка беше сготвила супа с мухички. Обичам супа с мухички, зарадва се Франклин. Сетих се. Мога 5 часа да ям супа. Франклин яде супа 1 час. В този час го заболя коремът. Ще трябва да измисля нещо друго, изохка той. Стана време за лягане. Мисли, повтаряше си Франклин на ум. Защо се мръщиш? Попита мама Костенурка. Не се мръщя, каза той. Мисля. На другия ден и на по-другия ден и на още по-другия ден Франклин се опита да прави много неща. Скача на въже, въртя се около себе си, муча като крава, писука като пиле. Франклин можеше да прави всички тези неща, но не можеше да ги прави 5 часа без да спре. В събота Франклин се събуди рано. Ура! Извика той. Списанието гостува днес. После сърцето му се сви. Мисли, каза той на себе си. Още не си измислил какво ще правиш на състезанието. Мисли! Франклин тръгна към парк. Докато вървеше, той си повтаряше. Мисли. После се нареди на опашка, за да се запише за участие в състезанието. Докато чакаше, си повтаряше. Мисли. Господин Опосум, който записваше участниците, попита. Защо се мръщиш? Не се мръщя, каза Франклин. Мисля. Добре, кимна господин Опосум и си записа нещо. Започна представянето на състезателите. Когато стигна до Франклин, господин Опосум обяви. А това е Франклин. Той ще мисли 5 часа. Приятелите на Франклин се изненадаха. Франклин също се изненада. Започваме! Готови? Старт! Извика господин Опосум. Франклин започна да мисли. Когато бобърчето спря да върти палци, Франклин продължи да мисли.
Когато Зайко спря да мърда уши, Франклин продължи да мисли. Когато Лиско прегракна и спря да наника, Франклин продължи да мисли. Той продължи да мисли и когато мечето спря да яде боровинки. Мисли, Франклин, мисли, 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 скандираха приятелите му. Победител в състезанието е Франклин, обяви накрая господин Опосум. Браво, Франклин, ти си вундеркинд! Поздравиха го приятелите му. Браво, честито! А какво ще прави с парите от наградата? Попита мечето. Франклин се замисли. Ами, не знам, ще трябва да помисля, отвърна той.